Здравейте! Ние сме Смях за вас. Сега ще ви кажем за неща, които вие искате. Например, ако искате да правим, не знам, простоти, просто пишете на всички клипчета, които ще правим. И се абонирайте. Но важното е тук, че това е Габрово, ако се чуете къде сме. И ще си направим фен скайп, ако някой иска да... не знам. Аби ще го пише фен скайпа, ще го направи визито. Това беше всичко. Не бамса. Ще има много простоти, повече екшън, повече драма и плачене, което всъщност не е плачене, като ето това. Спри сега, аз съм като нинджа. Не би, бе. След тая, абонирайте се за всичко, което качваме.